По пътя си към земната повърхност, газирана вода Михалково се обогатява с минерали, които я правят полезна и вкусна. Михалково е единствената естествено газирана вода в България. Михалково. Водата от Родопите. Добричкият депутат доктор Хасан Адемов е дал положителна проба за коронавирус. Това съобщи на извънреден брифинг късно с нощи председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Имаме народен представител с установен положителен тест на коронавирус. След разговор с него имам неговото съгласие да кажа името му. Това е доктор Хасан Адемов от Движението за права и свободи. Всички депутати са подложени на тестове за COVID-19 от днес, а всякакви заседания в парламента са отложени. Председателят на ДПС Мустафа Карадайъ коментира пред Дарик, че снощи се е чул с доктор Адемов и той се чувства нормално. Утре, след като излязат пробите на депутатите за COVID-19, отново ще се събере председателския съвет на парламента, за да реши как да се действа в ситуацията с оглед на законовите промени, които трябва да бъдат гласувани. Утре ще бъдат тествани и служителите на администрацията в парламента. От днес е ограничен достъпът на журналисти до сградите на Народното събрание, съобщи БТА. От началото на годината оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» финансира с 2 милиона и 800 хиляди лева безвъзмездна финансова помощ нови 7 проекта в област Добрич. 6 от тях са по процедура подобряване на производствения капацитет в малките и средни предприятия и са на стойност 3 милиона 659 хиляди лева, от които 2,5 милиона са безвъзмездна финансова помощ. В град Добрич ще бъдат подпомогнати 4 предприятия, които ще внедрят съвременно оборудване, нови технологии и специализиран софтуер. Сред финансираните проекти е и наварненска фирма, развиваща дейност в производството на изделия от камък, която ще инвестира в Добрич, като разкрие свой обект. С одобрен проект е и фирма от Каварна, занимаваща се с машиностроене, която с европейското подпомагане ще придобие високопроизводително оборудване. С над 302 000 лева местната инициативна група Бълчик генерал Тошево ще подкрепи предприятие за дизайн, производство и оборудване за парашути от град Бълчик. От началото на програмния период по програмата в област Добрич са подписани 35 договора на обща стойност 23 358 000 лева. 15 291 000 от тях са безвъзмездно финансиране. В процес на изпълнение са 12 проекта за 5 милиона и 600 хиляди лева. Заради извънредното положение, Младежкият център Захари Стоянов пренасочи дейностите си във виртуалното пространство. Идеята се роди във връзка с тази необичайна ситуация, в която се намираме в момента. Знаете, че всички трябва да си стоят по домовете. Ние пък в Младежки център затворихме врати, но продължаваме да работим и реализираме много неща онлайн на сайта на Младежки център. Всеки ръководител от центъра има своя рубрика. Последното предизвикателство, отправено от Ели, е младежите, които музицират в домашни условия, да обединят усилията си в общ концерт. Всеки човек има нужда от музика, особено в тази по-трудна ситуация, трябва да си повдигаме духа с добра музика. Знам, че има много музиканти в Добрич. Знам, че е така, защото се движа в тези среди. Била съм на много концерти, има много китаристи, флейтисти, тромпетисти, свирят и на всякакви други инструменти, има много деца от школи, които пеят. Инициативата не е само за възпитаниците на центъра, за всички деца и младежи от Добрич. Те могат да изпращат своите видеозаписи в лични съобщения на Facebook страницата на Младежкия център. Участниците, надявам се, ще бъдат много. Няма да се излъчва с цяла дължина видеото, което изпратите, а ще се вземат най-добрите фрагменти и ще се навържат в един такъв дълъг филм, музикален, който ще може да бъде гледан на страницата на Facebook страницата на Младежки център. Така че очакваме вашите видеа. Активизирайте се, всички музиканти, да покажем какво можем и да създадем добро настроение за всички. Първият концерт е утре, а следващата седмица ще има и второ издание. В инициативата спонтанно се включва младежкият работник Кристина Койчева. Преди 12 години учех китара и от тогава не съм свирила. И като цяло този концерт е едно предизвикателство за мен, тъй като преди 12 години последно учех песен. Музиката е нещо, което ти вдига духа точно в такива ситуации. И е хубаво да се свири, да се слуша музика по принцип, но и който може да свири или пее, е чудесно.
В своята рубрика «Заедно с Крис» младата жена публикува видеоуроци по графичен дизайн, както правят колегите и от останалите школи в центъра. Обратната връзка, която получават от потребителите, ги окуражава и ражда нови идеи, като тази да сътвориш песен в домашни условия. Тъй като и аз имам рубрика, която се казва «Заедно с Ели», миналата седмица приключих едно предишно предизвикателство, което беше свързано с това да създадем заедно песен. Тя вече е готова и който иска може да види видеото. Песента «Вкъщи» на Мартин Стоянов и Димитрина Германова е плод на необичайната ситуация, с която всички трябва да се справяме, като си стоим у дома и е заредена със здравословна доза оптимизъм. В мрежата глобална чувствам се тип-топ, тя ми е спасител, океан дълбок. Всеки ден и час сърфирам си от тук, защитен в дома си на вируса на пук. Община Добрич очаква номинации за Националната литературна награда Йордан Йовков и отличие за принос в научното изследване и популяризиране на Йовковото литературно наследство. Те ще бъдат връчени за 11-ти пореден път през ноември по повод 140 години от рождението на писателя. Наградата е учредена през 1979 година и се връчва на 5 години. Предложения за носители на престижните отличия се подават до 31 август на електронната поща на община Добрич в периода на извънредното положение и на административния адрес на институцията. По пътя си към земната повърхност, газирана вода Михалково се обогатява с минерали, които я правят полезна и вкусна. Михалково е единствената естествено газирана вода в България. Михалково. Водата от Родопите. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.